Бела е първият човек, който прави крачка към професионалния кросфит в България. Тя е един истински пример за това, че ако човек знае какво иска и седи на правилния път, рано или късно ще бъде увенчан с успех. Всеки ден влиза в залата с ясната цел да бъде по-добра от вчера. Тя е вдъхновение, тя е дисциплина, тя е упоритост, тя е мотивация. Аз съм Бела, на 28, от София и преди около 10 месеца напуснах работа, за да ставам професионален атлет в кросфит, като се преместих в Пловдив за тази цел. Има ли Бела вече извън залата, не знам наистина. Обикновено преди като работех в корпорация се представях като Бела, която тренира много кросфит. Има котка. Предполагам, че това съм. Няма Бела извън залата. Бела е в залата. Не бих казала, че имам някакъв бекграунд спортен. Като малко съм ходила малко на плуване, което е пълна ирония. Но майка ми бързо ме спря, защото по-скоро исках да плувам, отколкото да уча, което беше проблем. С физическото не се разбирахме в училище. Правих всичко възможно да не влизам, така че наистина е абсолютна ирония как ме завъртя живота. Запознах се на сила. След като завърших гимназия, заминах да уча в Канада при баща ми, където развих хранително разстройство и стигнах до 37 кг, следствие на което майка ми ме върна насилствено в България и се опитваше всячески да ме излекува, като за нея трябваше да ме излекува чрез спорт. Пробвахме с фитнес. Имаше някакъв прогрес, но бързо съзнах, че мога да си гладувам и да си тренирам, така че дадох задна. Един ден просто се прибра и каза, записал съм те на интро по кросфит, така че влезнах на сила в залата. Изпитвах пълен ужас, когато трябваше да ходя на тренировка, защото знаех, че реално нямам енергията за това. Но състезателният характер на спорта определено ме запали. Реално не бих казала, че това, което ме движи е мотивацията. Имам цел и съм абсолютно наясно с усилията, които трябва да полагам, за да я постигна. Просто наистина съм изключително благодарна, че имам възможността да правя това, което обичам. Реално обичам да бъда в залата, да тренирам, да правя някакви трудни неща и просто да виждам, че има някакъв напредък. Може би това ме движи. Бела е първият човек, който прави крачка към професионалния кросфит в България. Още първият път, когато се запознахме, разбрах, че тя знае какво иска. Единственото нещо, което аз не бях сигурен, е дали знае какво ще й коства. Най-силното качество на Бела със сигурност е нейната дисциплина.
отдадеността и вниманието, с което тя изпълнява всеки един елемент от тренировката, е отличава от всички. Това да загряваш 1 час или да седиш 1 час след тренировка, за да правиш корективни упражнения или някаква форма на мобилност, за нея не е абсолютно никакъв проблем. Даже начинът, по който го прави, предизвиква хората около нея да започнат и те да го правят. Обръща внимание на детайли, в които реално не виждаш веднага резултата. Те ти дават възможност да тренираш повече и евентуално да постигнеш някакъв резултат. Кросфит е спорт, който изисква огромен обем от работа. И ако ти не обръщаш внимание на тези детайли, в един момент този огромен обем от работа взима своите жертви. Ние сме в самото начало на един много дълъг път и това беше една от първите теми, които аз исках да коментирам с нея. Дали осъзнава това как ще обърне живота, как целта реално е доста далече и инвестицията на време и на желание и на усилия е огромна, а нищо не е сигурно. Но това не изглежда проблем за нея. Най-голямата ценност, която CrossFit ми е дала, е да бъда устойчива. Независимо какви трудности ми поднася живота, да знам, че мога да устоя на тях и издръжливост. Независимо какво се случва, да продължавам напред. Най-вероятно всеки човек, който иска да се занимава с някакъв спорт професионално, е движен от идеята за победа. За мен това не е най-важното, наистина. Ако отидеш на състезание, да, супер, победиш, това означава окей, чек, свършил си добре работата. А ако не се случи, просто си задаваш въпрос какво трябва да работя повече, какво трябва да променя. Така че за мен победата е просто знак за добра свършена работа. Има ли момент, в който си искал да се откажеш или как си го преодолява? Може би след първото ми състезание, като руки в Кипър, аз бях още много слаба физически, нямах абсолютно никаква идея в какво се забърквам. Дори не бях и добра в залата, да кажа човек, че съм някаква супер изявена, че да отида на състезание. Просто се класирах. Не съм тренирала по някакъв специфичен начин, никой не ми е обръщал внимание. И малко прегрях, психически може би и физически, и си казах, не, да минава. Не искам повече да чуя за състезания, това е прекалено времеемко. След което отидох, видях, че е много яко и се чудех кога е следващото. Така че бързо го преодолях този момент. И може би миналото лято имах така доста труден период, в който бях загубила смисъл в себе си и в това, което правя. И благодарение на семейството ми, всъщност се рефокусирах и те ме потикнаха да потърся някаква външна помощ в лицето на треньор, в случая Велчо. И премествайки се в Пловдив, определено мисля, че го преодолях в този момент. Тренирам 6 пъти в седмицата, като в четвъртък тренирам само веднъж, т.е. всички останали дни по 2 пъти. Ставам някъде към 7:30, закусвам и в 9 съм в залата. И тренирам някъде до обяд, като сутрин обикновено работим върху сила, щанги, бодибилдинг, понякога скилове. Прибирам се, обядвам, почивам и към 3:30-4 се връщам за следобедна сесия, която е по-интензивна. Имаме меткони, отново работим за скилове. И това е, прибирам се при котката. И гледам да си легна рано, че да ставам общо взето. Имаш ли любимка, коя е тя? Да, Фран. Защото винаги ме предизвиква и смирява едновременно, след което си даваш сметка, че си прекарал някакви 3 минути в работа, ако си щастливец, след което кашляш цял ден. Ти напомня за тренировката. Отделно си имам и песен за Фран, така че... Този въпрос. Ами хората, които ме познават в залата, знаят, че често си приревам. Така че реално се чудя, имам ли психическа подготовка.
и реално работили по някакъв начин за тази психика, след което отивам на състезание, всъщност съм си супер чил и даже съм бетон. И всъщност си давам сметка, че съм намерила начин да се забавлявам на състезание. Това е един празник, наистина, за абсолютно всички усилия, всички тренировки, през които си минал в залата, така че не можеш да си позволиш да не капитализираш абсолютно всичко това, плюс подкрепата на хората в залата, на семейството. И може би това е. Отделно с годините съм натрупала някакво самочувствие на база опита, който съм изградила. И просто се опитвам да не давам гласност на трапчевите си мисли, че има по-добри, няма да се справя, какво ако не мога да се напъна. Това е най-силната натрапчива мисъл, която имам. Просто какво ще се случи, ако не ми се напъна. Така че може би е това. Просто да не се съмняваш в себе си. Кое е най-голямото предизвикателство, което се е сблъскал в кросфит? Може би това съм аз самата. Факта, че съм прекалено критична към себе си и постоянно изисквам повече, защото съм фокусирана върху крайната цел. Не си давам сметка, че всеки изминал ден реално си по-добър от предишния и просто губя връзка с реалността. Може би заради това толкова прирававам в залата, защото не съм това, което искам да бъда. А иначе, ако не се търси толкова абстрактен отговор, може би, не знам, не е имало нещо, което да не ми е било предизвикателно в кросфита. Като човек, който наистина няма абсолютно никакво спортно минало с какъвто и да е спорт. Не, че съм имала тотална липса на физическа култура, обаче абсолютно всеки един скил, който съм отключила в кросфита, ми отнема толкова много време и толкова много работа. И въпреки това не бих казала, че е предизвикателство. Има някакъв чар в това да полагаш усилия да бъдеш по-добър. Постижение. Дори не знам дали имам такива. Може би постижения всеки един човек би ги категоризирал като победи от състезания или отключени скилове, дигнати килограми, не знам. Аз май такива много нямам. Но въпреки състезателния си дух, това не ме стомява. Така че може би това е най-голямото ми постижение, че съм абсолютно наясна със себе си и това какво мога в момента и това, че не съм в топ 3 на някакво състезание, не ме сломява. Аз си казвам, окей, да, имам още много какво да покажа. Така че, може би, да, потъпвам се по работа за това. Че не си длъжен на никому за нищо. Реално, само на себе си длъжен за нещо и трябва да правиш нещата за себе си, а не за някой друг. Това, ако си го бях осъзнала преди 10 години, можеше да съм много по-напред. Така че може би това. Бих искала да запомня това, че всеки един човек заслужава да прави това, което обича. И само по този начин може да реализира пълния си потенциал. Това, че е прието да имаш стабилна работа на договор в офис, не означава, че това е твоето. Просто всеки заслужава да открие своята мисия. Наистина тогава ще изпитва удоволствие от живота. Кросфит общността е двигател. Наистина, движеща сила, която дава смисъл. Без общността, аз лично най-вероятно щях да съм изгубила този смисъл в тази цел, която сме си поставили много бързо. Просто като видиш, че някой всъщност вярва в теб. Със сигурност ти дава на теб лично двигател. Отделно виждаш, че можеш да мотивираш някого да направи нещо по-хубаво за себе си, което също е много хубаво. На този етап съм сменила доста кросфит зали вече и бих казала, че абсолютно всички хора, с които съм се сблъскала по пъти си, било то трениращи или треньори, са изиграли някаква ключова роля в моето развитие. Въпреки това, първите хора, които повярваха в мен и в целта, която си бях поставила, са момчета от Crossfire. Там за първи път и
треньор ми обърна внимание и прие моята цел за своя собствена, ангажира се с мен и моето представяне, което до сега не ми се беше случило по абсолютно никакъв начин. С течение на обстоятелствата бързо изчерпах неговите ресурси и трябваше да търся помощ от друг, което беше наистина труден период. И съм много радостна, че се сетих за Велчо и се срещнах с него и той всъщност се съгласи да ме тренира, така че аз до сега не съм имала наистина човек, с когото да имам усещането, че сме един екип и работим заедно, за да постигнем тази цел, така че просто имам усещането, че е моята цел и негова. В това число и Вики, която е взела неговата мисия за своя собствена и така ме надъхва. Отделно момчетата в залата. Не само, че тренираме заедно, дърпаме се, дават ми постоянно някакви съвети и ме разведряват. Като цяло обстановката, в която тренирам в момента, не съм си представила, че може да бъде толкова цветна, забавна и подкрепяща. Така че всички тези хора със сигурност са играят и надявам се да продължават да играят ключова роля в моето развитие. Целите ми за следващите 5 години да станем топ 30 в Европа. Това е голямата цел. Пък микроцелите, те се променят, имам чувството, всеки месец. Дали ще работим повече за сила, дали ще работим повече за скил. Така че не ми е точно ясна картинката. Състезанията също не сме ги целеположили, защото ситуацията е динамична. Като цяло се опитваме наистина да изградим една солидна база. И оттам вече да започнем да реализираме участие и евентуално победи. Мога да дам съвет на начинаеш, бих му казал, че това, че прекарваш по 5 часа в залата и се потиш много, вдигнал си 200 пулс, не е гаранция за успех и за скоростно развитие. Просто наистина трябва да тренираш умно. Отнеми 7 години да го разбера и да се срещна с Велчо, всъщност, за да го разбера, че дори да прекараш 1 час в работа просто над нещата, които ти куцат с ниско темпо, т.е. нисък интензитет, ниски килограми, всъщност ще ти даде много повече, отколкото да се бъхтиш като луд в залата и да хвърляш някакви тонове пот. И не пропускайте мобилитито. Бих искала да ме запомнят като човека, който е успял. Човека, който реално наистина вярвам, че мога да бъда човека, който ще проправи път и на другите българи към елитния кросфит. И просто мога да съм, пример, ето. Човек, който целенасочено полага усилия, може да успее. Така че искам да бъда този човек и всъщност искам и отделно като спортист и като атлет да съм такава скромна, въпреки всичко. И на хората да им е готино да ме гледат, докато се състезавам, да им е приятно. Тоест да не си някакъв супер високомерен и алчен.